Здравейте, приятели, на бъдни вечер. Мислихме днешното видео да го стартираме по малко по-различен начин, но стартираме с операция котка. Какво означава това? Сега ще ви покажа. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Ела, нали знаеш, че аз те свалям само? Шишо. Сваляш котки ли, бе, Шиши? Тази котка е изключително тъпа. Мърси, ела, Мати. Вчера я свалих, днеска пах се навря тук. Мацо! Пис. Писю. Ема, ела от тук да те сваля. Мърси, ела тук, бе. Вчера я свалих, днеска пах се навряла горе. Мърси! Ето я. Ела, Мацинко. Ела. Какво правиш сега там? Айде, има пържолки. Ела. Ела, ела. Писа, бе! Причиняваш и болка. Причинявам. Тъпанар. Защо? Какво правиш горе? Откъде влизаш? Ей, вижте се. Така започва бъдни вечер. Сега сме бъдни сутрин, така че не са брои. Операция котка е успешна, дълно не се хвърли пак горе. Закачи. Разкажи за овцата и канавката. Еми, аз трябва да намеря този клип и да ви покажа тази котка да какво ми прилича. Okay. Okay. Айде ходим да пим кафе, защото не съм пил кафенце обед вече. Айде и аз. Приятели, само да ви покажа какво се случва, когато имате котки. Котките не пазят покъщнината. И какво се случва обаче, когато е бъдни вечер? Е, жена ти е фанатична на темата. Така, тази отива. Тази отива на буклука, да, не е. Аз я спирам на 100%. Не на 90%. И сега си слагаме коледната мушевичка. Да. Които котките ще ебат мамата и на нея. Еми, надяваме се 4 дни да устискат. Между другото, пипни тази мушама и виж тази мушама каква е. Каква е разликата? Ми тази е купувана преди няколко години, понеже я ползваме само на бъдни вечери, Коледа и Нова година. А тази е купувана пролетта, когато виждаш разликата в плътността. Нищо общо. Се тая. Да. Айде пием кафе. Айде. Коледни чаши, нали? Не знам, имаме ли коледни имаме чаши? Имаме две коледни чашки. Еми, айде направи ми кафенце в коледна чашка. Да. Ще пиме кафенце. Да. Айде. Чашката ще покажеш ли? Да. Благодаря за споделените моменти. А про моето пише благодаря, че сме заедно. А, колко хубичко, дай цъни. Но то това благодаря и за хората, които ни гледат, защото те си споделят времето с нас. И ние нашето с тях. Да. Добре.
Ей ти цунка. Пием си кафето с Дидо в деня на бъдни вечер. Радваме се на споделените моменти заедно. И той, разбира се, трябва да проверя вчера какво съм направила с заснемането на рецептата с Боба. И Шиши, как се справя? Гледам клипа в момента на телефона и смятам, че Кали се справила много добре, но в целия клип има един дразнещ шум, който е едно бръмчението. Тук мога да го пусна, да го чуете за коста въпрос. Така че... Ето това бръмчение. След като си изпия кафенцето, ще ви покажа откъде идва този дразнещ звук и как ще го застопоря така за известно време да не се чува. Това нещо е от захранването на осветлението в кухнята, което е с LED ленти и диоди, и вентилаторчето издава този звук. Ще разглобим машинката и ще ви покажа как да смажем вентилаторчето, за да изчезне този звук. Това по принцип продължава живота на самото захранване, защото когато има този звук, вентилаторчето се тормози и не може толкова бързо да се развърта, и в един момент даже съм го чула как спира. До сега нямах 20 дена време, бях всеки ден на работа. И то, слава богу, още работи. Добре, след малко ще покажа, не съм си изпил още кафенцето, какво точно трябва да направим. Да. Това е по-яко. Добре. Ако беше хванал на 60 кадра в секунда. Майсторе. Показвам нагледно за какво става на въпрос. Ето го раздобеното захранване. Ето го вентилаторчето, което прави мизерия. Сега, това, което правим е, ето тук, където е уста, пръсваме малко ВД и след като пръснем ВД, слагаме малко изолирбан, тъй като ВД-то се явява нещо като... Ето така, това е което правя. Явява се като тип мазнина и когато по тази мазнина полепне прахоляк, става тип шкурка и се почва това неприятно триене. Сега някои хора може да кажат, че тук те може да се сложи и грес, може да се сложат много неща, обаче аз имам ВД и в момента слагам това. Цялото това нещо, цялото това захранване се хваща с болтове отстрани, то е ясно това нещо. При мене не се слагат никъде болтове, даже самия вентилатор е захванат само с един болт. Ето това правя. Ето така, слагам вентилаторчето. Имам само един болт, понеже тази процедура е хубаво да се прави при мене веднъж, да, честичко да кажем. Ето така. Нали? Виждате сега в случая, че тук също трябва да има болче, но няма. Така. И е хубаво да се го изключите, нали, от тока, когато го правите. И се надяваме, че ето така, само го връщаме. Ето, това е цялата философия. За да избегнеме ето, бръмчене. Сега, когато се включи, всичко е смазано и няма да има такъв тип шумене. Ще е много по-меко и мазно. Това е моят метод да удължа живота на това захранване и да направя клиповете за вас, когато Кали говори в кухнята. Една идея по-приятна. Сега клипът продължава с почистване стъклото на камината. Ние вече показахме нашия метод, но сега ще покажем и друг метод, понеже имаше много коментари как сме го направили едва ли не по трудния начин. И една госпожа, знаеш ли коя е госпожата? Не, но ще провери, ще кажем името. Добре, се свърза лично с нас, изпрати ни гласово съобщение, обясни ни на прост български език как става лесния начин, изпрати ни нейната камина колко е чиста и ни изпрати препарата, който тя използва. Следователно, аз на работа имам камина, убедих се, че препарата работи и сега ще го покажем върху нашата каминка. А то ти си изчистил камината на механата ли? Да. Добре. Добре, айде да отиваме при нашата хайде печица. В случая може и на място да почистиме, но ние все пак, за да не цапаме тук, ще си откачиме вратичките, ще излезем навънка и светлината е по-хубава. Ето в какво състояние е в момента вратичката. Шишо. Казвал ли съм да снимаш? Не.
спри тогава. Ама аз да видят хората, че и ти можеш да духаш. Така, след този прекрасен транзишън показваме какво е състоянието на вратичката на нашата камина. Това тук горе е от фурната. Въпреки, че не я ползваме много често, то също се е зацапало. Сега, това, което ни обясниха, ето го препарата. Това не е реклама, никой не ми е платил, но госпожата каза, че върши работа. Колко струва, понеже ти си го купил? 7 лева струва това нещо. Типо безмъслител, мисля, че? Ми, някакво такова, да. Каза, че става за секунди. Ето, то почва да шупва. Така, това напръскваме също. Препарата е много силен и не трябва да се пипа с ръце. Ако имате ръкавички, е най-добре. Ние имаме, ма що не ползваме, защото няма време сега да се занимаваме с тях. Ами докато подейства, ще донесем. Добре, не е лошо. Така, оставяме го да подейства малко. Буквално 4 секунди каза, но ние докато се намериме ръкавици, ще мине малко повече време. И после с кухненска ролка, кухненска хартия, забърсваме джанците. Покажи как се стича. Да, да, и то си личи как буквално мазнината излиза. То няма мазнина при дървата, ама... Да, някакъв налеп, примерно. Да. Добре. Така, вече имаме ръкавици. Доста по-лесно. Но хора, препарата наистина е много силен. Не го подценявайте това с ръкавиците. Сега може би ти напръска малко почва, колкото трябва. Да, да, аз малко се престарах. Май не е нужно чак толкова много. Да. Но определено нищо общо. Да, да, да. Почваме и ползваме следното прозорче. Тук обаче нещо... Дървата ли са били? Май няма да стане само с безмъслител. Ще трябва и търкане с четка. Това е едно телче специално, което не надрасква повърхности. Така че аз го използвам с малко вода тук в купата. Май за тефлон това? Или не? Не е за тефлон. 20 minutes later. Като цяло? Като цяло сме доволни, препарата върши работа. Разбира се, не сме чистили стъклото преди 2 седмици, както ви показахме как го чистим с пепел. В общи линии, ако печката е загаснала, ако камината е загаснала, стъклото се е охладило и се чисти буквално преди всяко палене, най-вероятно стъклото ще се поддържа в доста по-добър вид. При нас, понеже къщичката е малка, знаете, парното, така или че го поддържаме температура между 30 и 40 градуса, което съвсем не е оптималната температура. Винаги имаме жар в печката, така че със слагането на едно дърво просто печката отново почва да гори. Затова трябва да е по-топло времето навън, да може климатика да топли вътре. В същото време да може да охладим стъклото, да го изкараме, след това да има време да изсъхне, да го върнем и да запалим печката. Малко сложно го обясня, да го обясня и аз. Просто в печката постоянно поддържаме жар. Да. Печката не се налага да гори, гори само когато разпалваме дървата и после я затваряме на макс, защото става прекалено топло вътре. И с дядо непрекъснато се караме. Имаме скандали, защото Калина прави 50 градуса вътре, когато мене ме няма и съм на работа. Температурата на водата в системата е 50 градуса, което да. Означава, че температурата в стаите е между 25 и 30 градуса. И 35 и 40. Много е топло. Да. Така че за сега се радваме на една голяма топлина, но... Чакай да обърна камерата. Но това си има и своите минуси. Така, минусите са, че майстора, който уж ми изчислява мощността и какви радиатори да сложиме, е сложил прекалено големи радиатори. Тоест, за да бъде нормална температурата в къщичката, температурата на водата се налага да бъде не повече от 40 градуса, което пък е проблем, че аз не мога да си ползвам бойлера, защото
с 40 градуса аз реално ще охлаждам бойлера, а не да го затоплям. Но това ще го обясня в клипа за парното, който предстои скоро. Сега по празниците няма да го направя. Януари месец ще се опитам да го пусна. Да ви обясня кое как се случи с парното. Парното работи. Но и стига толкова подробности. Сега слагаме вратичките и се захващаме с някои от другите проекти. Относно това колко нямаме време и това как да си представите, че нали, ние преди всяко палене на печката ще чистиме джамчето, искам само да ви покажа, за да разберете буквално ние колко нямаме време. Оп. Така, влизаме тук и какво виждаме? Ето я прекрасната чубрица, която дори нямаме време да урониме. Така че хора, когато не отговаряме на някои от коментарите, не се сърдете. Просто работиме адски много. Последните 20 дена съм бил всеки божи ден на работа. Кали също работи от сутрин, от тъмно до тъмно. И затова, примерно, видяхте някакви клипове от Виена. И днес на бъдни вечер ние се занимаваме с каминката, да ви сглобим едно клипче, което да бъде актуална информацията с моето шишенце. Да. Така, другото което е, тогава бях споменал дати, може да видите в предишния клип, аз кога купих ето тази торба, която се стои на същото място с маркучите. Така, ето ги мърко. Маркучите. Ето, купил съм и такъв тип скоби. Аз ви говорих за този тип скоби. Това ми беше хрумнало като начало. Тук съм купил още. Купил съм и такива. Това е тип свинска опашка с заработка за вида. И престегана маркуча. Както и тези скоби. И сега, ако се сещате, отиваме да слагаме финала на коледната ни украса. Защото става смешно, купили сме тия неща и нямаме време, на бъдни вечер ще си украсиме къщичката. Дано да смогнеме, защото ни очакват още няколко изненади, които трябва да ви покажем в този клип, които така или иначе трябва да ги направим, просто искаме да ги заснемем. Отиваме да слагаме маркучите. Нали, Шиши? Да, само да завърши печката. Да, сега тук зоре да запалиме печката, защото трябва да е топло, нали? Защото просто така. Добре, айде. Така. Преди да сме запалили печката, Шишо да покаже какво прави. Аз съм доктор Дулитъл в женски вариант. Какъв е този мачок сега? Това е Ришко, поне нашите приятели определиха това да му бъде името. И Ришко има проблем ето тук на... Бил ли се? Ами не знам, понякога котенцата получават такива обриви и аз сега го дезинфекцирах със спирт. Ето тук даже му пада козинката, не знам доколко ще се види. Сега съм го намазала с един антибиотик. Ето то тук се вижда точно, няма козинка. И си го лекуваме, тъй ли? Да, лекуваме си го. Това си ни е нашето златно късметче за Коледа. О, много е котичко. Такова котенце нямаме, мъжко е между другото. Което не знам как с другите два мъжки котарака ще се разберат. По принцип е доста сърдит. Другите не го приемат все още, но той като влезе тук си спи на дивана и ходи да яде само. Не се закача с тях и между другото има изградени хигиенни навици. Да, което беше супер странното. Да, нашите котки отне е много време да ги научим къде да си вършат работата, докато това просто отиде, помири се и разбра къде трябва да ходи, за да седи вътре на топло. И понеже се бие с нашите домашни котараци, когато много почнат да се карат, трябва да го изкараме навън и то спи на касетката, която дедо направи за Муранчо, за Мурана и Писан. Да. Но... Покажи го, децеле, като Симба. Ето го. Ето го, Симба. Да. Да, можеш и Симба да го кръсти, между другото, но не. Ришко ще е това. Ришко. Да. Добре, аз предлагам се захващаме с коледната украса, защото... Хайде, че няма време, след много трябва да ходим на гости. Или да напомпим хидрофора преди всичко. Хидрофора. Айде хидрофора. Айде първо хидрофора и после го краса. Добре.
отворихме шахтата, покажи какво представлява разширителния съд. Представлява ето това нещо, което ето тук има заработен вентил. Ето тук. И по принцип тук с една помпа се мъчихме да го помпиме последния път с кали. Пак от бързане. Какво бяхме направили? Бяхме отворили крана. Бяхме забравили да отворим крана вътре на мивката, да може системата да се източи. Това е много важно. В случая сме изключили захранването, отворили сме крана и сме се сжимали. Какво? Компресора. Компресора. Така. Заработва. Предполагай да не стигне, той е мобилно. Така, штракваме го тук. Какво правиме? На батерия ли? На батерия. Ето от тук го штракваме на батерия. А от тук му задаваме колко бара. Колко? 2 и... 2,5 бара. Така. И ето тук му даваме да помпи за автомобилни гуми. Но какво стана, бе? Да, 2 бара и половина. Би трябвало само да спря, ама защо не спря, не знам. Както ще да е. Ама защо не спря? Не знам. Да, добре. Сега обаче, аз понеже за първи път помпя хидрофора и искам да си го проверя дали то наистина да помпи на 2 атмосфери и половина. Като ето тук имам старата помпа с ръчния манометър. Всичко се случва пред вас, хора. Не сме го репетирали, защото няма време. Така. Сега държиме го това нещо тук. Ти не ги ли предсняваш тези неща предварително да го показваш на хората? Ами не, шишо. Показвам едно към едно. Така. Сега мерим. Оп! Малко под 2 атмосфери и половина, ако някой, ако хубаво се вижда. Тоест аз не го изчаках да спре, понеже ме беше страх да не спукаме вътре балона. Но така е добре. Няма да рискуваме повече. 2 атмосфери и половина. Слагаме капачката. И ако Краси гледа този клип. Да, чакаме го само една година. Да, след още някой друг месец стане точно една година, откакто се беше наводнил хидрофора, да. Шахтата на хидрофора. Така че, Краси, молим те... Ето, слагаме изолацията. Краси разбра, стига си му се обяснявала. Да. Така. Слагаме това. Слагаме и това. И общо взето затваряме. Ето, слагаме и това. Ти това за тук ли го беше планирал по принцип? Да, това е от изолацията. И съм го залепил с пяна. Ох, да, няма да забравя, навън беше много студено. Да. Иди да го залепи навън, кара го вътре и в момента, в който го остави на пода в хола, то се разпадна. Да, нали така беше? Беше много студено. Да, беше много студено. Но миналата година не живеехме тук, така че... Да. За в момента шахтата се точи редовно, не е преляла. Горе басейнчето е празно. Може би заради това. Заземили сме си тук тръбата, както знаете. Да. Така, свършихме го това нещо. Смятам се, захващаме за най-важната работа. За украсата! Хайде, защото и там съм сигурен, че ще берем ядове. Е, айде стига толкова ядове. Ами, поради простата причина, че трябва да сложим маркуча точно там, където изкарахме котката преди малко. Добре, айде, сега ще го измислиме. Опа! Коледното чудо ни се случва, вали дъжд в момента. Да, може да завали, да го обърне на сняг. Така, прекарах си едно удължителче отвътре. Да кажа, тук не може да включваме нищо сериозно, защото първо не е занулено и второ кабелчета са тънки. Сега, много ми се искаше това нещо да го опъна по билото. Право, по билото. Обаче, както виждате, самото било не е равно и няма къде да го закрепя. Затова, това, което решихме с кали да направим е да го пуснем по вътрешната част. Ето по тези гради
Ето там. Скоро да покажа. Ето имам си показалка. Ей, каква е тази показалка, бе, шишо? Това е показалка. Ето, от тук ще върви. Тук, тук. Ето така. Първо, няма пряко да го пече слънцето, което ще удължи живота на самия маркуч. И второ, ще бъде много по-лесно, защото в момента вали и няма да ни вали по главите, защото ние сме под стрехата. Сега като цяло смятам да развия този маркуч, да видя колко е дълъг, да му намерим средата и средата да бъде точно там горе на самото било. Ще го прехвърлим там през онази лампа. Там ще бъде средата и каквото стане, да, докъдето стигне. Това 10 метра би трябвало да покрие доста голям периметър. Така, това сега не е хубаво да го правим докато ми готи тука. Защото, нали, сещате, че този маркуч не е най-качественото нещо, което сме можели да купим. Но пък беше на сравнително добри пари. Беше на добри пари, да. Но защото винаги... същия в практикер беше 10 пъти по-скъпичък. Да. Цената е за сметка на качеството, но сега не може да си позволим 500 лева за маркуч. Да. Та затова сме дали около 200. И аз да кажа една моя мечта, която си имам. Когато направим къщата, понеже виждате, че имаме борче, което малко е почнало да изсъхва тук там, което ме навява на мисълта да не стане като с тези три хубави бора в австрийското село, което видяхме, защото ние нямаме простройка, но може да поискаме да ни се услужи с нея. Искам този бор да може да го украсим и през зимата да свети, да бъде естествена коледна украса. Но това са такива мечти. Много грандиозно. Да. Снимам. Само нещо друго да кажа. Ако този нашия бор не може да го украсим, ето там, при комшията, има едно друго дръвче иголистно, което бихме могли ще да... Ще го помолиме. Да. Да ни разреши да го украсим. Да. Мисля, че ще бъде много яко. Аз мисля, че има по-добра идея от това да го молиме да украсим. Да спечелим от тотото и да купим просто и нея вила, което на мен пък това ми е мечтата. Ага. Играеш ли тото? Еми не, не играя тото, ама... Ох, това 10 не ми метра пречи това? Да си мечтая. Да, мечтите са безплатни все още. Да. Сега си търся средата. Дай. О, някой идва. Да, някакъв джип. Който джип? Видя, че тук е... Оффроуд джип, после се чудим защо са ни кофти пътищата. Да, когато чуя джип тук и направо погодявам. Изобщо не само джипа, ами и кола, която не съм канил аз. Да. Това е някакво нещо лепкаво, човек. И... Така. Аз ти казах да ми е дежда държа. Внимай с кабела да не го скъсаме. Ето я среда. Така, това е среда. Сега. С какво да я маркираме тази среда? Не знам. Между другото, когато беше валял снега и бях показала клипчето ми, беше много по-коледно настроението, отколкото е днес, ако трябва да съм честна. Еми да, смисъл, времената се променят. Аз като по-малък нямам спомени за Коледа без сняг, ама трябва да се апгрейдваме, няма как. Да. Така. Остави телефона и да го разпънем това нещо, защото се въртяло много кофти. Хайде. Средата вече знаем къде е. Тук има ли оси сега? Това ще разберем. Би трябвало да няма. Ох, да. Така. Сега това, което следва е да прекараме този маркуч от тук. Тук е средата. Може ли да опънеш да видим докъде ще стигне? Ако тук е средата. Еми ще стигне достатъчно до края. Е да, аз не съм го мерил едно към гютъра. Принципно ще мерихме с тебе. Еми да, точно. До края, нали? Да. Добре.
Секунда. Тук стигне, да, точно до където трябва, даже до тук. Да, което е много хубаво. Да. За центъра на билото ще използваме от този вид скоби, които първо закрепяте тази пластмаса горе, така са посредством вида. След това пъхаме тази пластинка и тук с болче го хващаме. Тоест това става доста готино и доста здраво. След като го направим това, на другите места може да го прехванеме самия маркуч с ето тези скоби, които просто се заковават. Ето така. Ето така, по този начин. Добре, като ти ще внимаваш да не ковеш върху лампичка, нали? Ето, не може да ковеш върху лампичка. Е, точно там си го сложил в момента върху лампичка. А, това ли искаш да кажеш? Да. Да, добре. Това е хубаво да го съобразите. Така. Защото ще загубите светлината от лампичката. Окей, където можеш, ще ковеме с това, където трябва с другите скоби. И ето ги тези, само искам да покажа и тези, които в последствие, нали, видях, че са FI-18, но ето по този начин, тук с вида, може да го закрепите и след... Вижда ли се? Да. Ето така, с вида закрепите тази тип свинска опашка и от тук хоп и го стягате. Да, това са като на... Но това FI-18, мисля, че е макса, т.е. със сигурност ще стане и за това нашето. Така си мисля. Но няма да го използвам, в момента само сме го купили, защото не ме харесват тези. Тези белите скоби пасват идеално. Така, вали ни по главите, затова се захващаме за работа, качвам се горе, да го захвана това. Те си горе, ти донеса ли една кърпа за камерата да я позабършиш? Може. Първи опит. Включваме. Тарам! Ей, колко яко! И много яко сглежда. Добре, обаче трябва малко там да го коригираме това нещо. Да, качвай се. Добре, аз се качвам, ти ме насочвай. Добре. Аз не съм най-добрата в насочването, както знаеш, но... Да пробваме. Стоп. Толкова ли? Да. Да, ще иш от диетата, какво стана с нея? Тихо, тихо. Йоху! Тук само искам да ви покажа, където в гумите сложих едни пролетни цветя. Както виждате, вече са тръгнали да изникват. И бях споделила в Инстаграм снимка на кукиченцата. Виждате, още зимата, още годината не е свършила, те бързо да се покажат, да известят идването на пролета и събуждането на природата за нов сезон. Много хубаво. Ето така стана маркуча. Не е най-дизайнерското, но не е лошо. Остана да украсиме елхата. Аха, добре. Но така маркуча ще се запази доста. Наживо е доста по-окей, отколкото през камерата. Може би трябва леко да затъмня. Ето. Шиши, презентирай. Презентирах. Включихме го на мигаш модел. Почна да вали, почна да става студено. Така че Шиши, хайде с мен в градината да вкъснем марулки на бъдни вечер. И да ходим на гости. Да. Исках и това да украсиме и елхата, ама. И аз исках да заваля, както винаги. Този път времето не е с нас. Да. Добре, събираме пратакешите. Елхата остава за утре. На Коледа ще украсяваме елхата. Надяваме дъждът да премине в сняг, за да може Коледата да бъде както едно време. Добре. Да. Това си го оставим така си ми готи, нали? Да. Окей, хайде. Като събереш това, отиваме в градинката да покажем маруките. Не са ли измръзнали? Сега ще видим. Добре. Сега отиваме в градинката
на моето шишенце, да видим мърлуките в какво състояние са. Тук бяха паднали доста така минусови температури, някои неща бяха позамръзнали. Аз не знам защо го правиш това нещо по мъркуча. Защото нали това са места, за които евентуално ще се съди. Не, ще се съди между мъркучите. А, така. Не се лъзниш. Добре, на богато. Това ще остане отдолу така или иначе. Сега, какво да покажем? Давай да показвам. Тези мърлуки очевидно са били отбити при падането на снега, което ми навежда мисълта, че дори те да измръзнат сега. Дай да ги завидя. Как така се тая? Нищо им няма. Добре. Той какво е? Това е стрък от пипер от едно време. Не мога да го махам сега. Стега. Защо? Много сложно. Да, така. Да, там да отидем при марулите. Айде да видим марулите. Внимавай. Да. Така. Сега повдигаме и показваме. Ето ги марулките. Тук марулката е била допряна до снега, като е бил валял. И тук има листа, които са измръзнали. Но като цяло марулката си е окей, в смисъл като смахна тези листа. А тази вътрешната им няма нищо? На вътрешните им няма нищо, да. Така че сега просто ще откъсне малко повече марули. И аз ще откъсна крайните, за да може... Хапнем сега. Да, вътрешните да се запазят. Ма не трябва да ги изкореняваш. Хора, кажете на Калина, че марулите не трябва да се изкореняват. Ще говориш в момента. Хора, обяснете на дидо, че марулата е едногодишно растение. Не бе, човек. Мързина там. Дръж. Не се изкореняват марулите. Шишо, 150 корена марули съм насадила. Ти си насадила 150 корена, защото си тралала. Ние сме двама човек. Но като цяло трябва да знаеш, че марулите не се изкореняват. Добре, сега ще видиш хората какво ще напишат долу в коментарите. Аз като ти го говоря това нещо, значи съм го чел някъде. Аз не говоря на изуст. Да. Ето тази ние изкоренихме. Дай. И още една ще откъсна, защото като махнем, ето един нашественик, гол охлюв. Мисля, че толкова марула е напълно достатъчна. Добре. Така, сега показвам какво това. Там навътре има много хубави марули. Да, хората ги виждат, ето не си там. Ето ги марулите. Еми декември месец с такива марули, мисля, че е топ работата. Да. Без оранжерия, с малък парник. Да. Тези марулки тук ги е навалял снега и отново виждаме, че има листа, които са измръзнали. Ето така изглеждат. Но това са рисковете на професията и на живото предаване. Както знаете... Защо тук няма щипка? Ами защото явно ги бяхме загубили, когато трябваше да сложим тук щипката. И затова няма. Аха. Затова тук сега... Е, виж тази обаче направо... Аз се надявам тази напролет да се избие. Нали едногодишно растение? Как ще се избие? И... То е едногодишно растение, но има марули, които съдят зимата, сърцевината им се запазва, умират и напролет възкръсват. Ами аз това говоря. Да, шишо, но 150 марули ти казах, че съм насадила. Няма смисъл, всичките ги запазим. Айде. Хора, ситуацията е нервна, сега спираме камерата и почваме се бием. Защото не сме и яли, само на кафенце сме. Това е причината, нали? Кажи да. Силно се надяваме това да е причината. Добре, айде. Днес е бъдни вечер и месо не се яде, но котаците не ги интересува това. Писи, писи. Писю. Смятай, кла котка, не интересува ми се, защото допреди малко имаш. Гледай коста се. Ставаш звезда. Доволен ли си? Чакай, че този се развълнува много. Да кажем, че това пак е отпаден продукт, нали? Да, да. Да. О, вълнуваш ли се? Аз предполагам, че майка му е една котка, която с
се държеше по същия начин, когато ядеше. Остави го да яде. Той е заради ти ли мяцка така? Да. Няма да ядеш повече. Той беше. Край. Няма, няма, няма. Остави котенцето да е. Няма да ядеш. Остави го. Шишо. Тормози животното. Остави го. И си яди на масата да ядеш, Боб. Покажи тук каминката. Ей, чака се отразявам. Да. Хи-хи. Да. Айде ядем. Айде. Бобче с две пичици и отиваме да ядем раки, постни сърмички. Да. Тази, да. Между другото, тази коледна украса ни седи от миналата година. Ето. Няма това не беше единствената коледна украса. Ето. Колко функционално е. В смисъл, не губиш време да я слагаш, да я махаш. Слагаш един път и забравяш. Да. Айде, айде, че съм много гледен, само глупости говоря. 20 minutes later. Шишо, какво правим? Изнасяме се. Часът е 7 без 10, отиваме към младост. Натоварили сме се тук всичко, яденето, пиенето, зелева чорба сме се взимали и отиваме да нагласиме масата в младост. Тя би трябвало да е нагласена, де? Да. Да, добре. Тук имаме още багажери, които ще ги разчистиме и няма да бъдат тук. Да. Ето, например, тези неща сега ги взимаме. Да. Ай. Значи, само да ви кажа, че по-рано бяхме непрекъснато така. Така че това, че ми се случва сега веднъж на толкова време, ми е се тая. Само искам да ви покажа каштурката как изглежда. Ето. Абе, не е най-прекрасното нещо, ама... Не е лошо. Тук сега скапваме качеството зверски много. Ето така е, добре. И като светне елхата, мисля, че се получи много добре. Ай, сега отиваме към младост. Оп, включвам ва. Така, вече сме в младост. Шишо е на Винци. Мимо това е зелева чорба съм ти донесъл. Опитай само да кажеш какво хубава зелева чорба. Е, сега с ракия, да не. И как, ракия с... Здраве. О, ти на уиски? Майко, ти питка направи ли, ма? Да. Шишо, къде ти е салатата? Ето я. Ама, добре, къде ти е това? Кое? Покажи питката, ма. Чушките. Чушките са във фурната, ето там. О, добре. Показваме. Чушки с Боб. Майко, не видях къде е питката. Ето, даваме. Ето е питката. Yeah. Е, супер, ама какво викаш, че ни е? Как да? Добре, добре. И да здраве. Ай, никой не ме наля още. Еми, хора, така ще си раздуваме тази вечер. Една свеж не яваме? Старвали сме също. Не са нагласени нещата, значи. Добре, айде. Чао! Хваща, бе. Само включване на майка маникюра. Шишо, ти? Докато ще се здрави. И на Шишко маникюра. Извънредно, малко реклама. Мимо, ти маникюр имаш ли? Има. Имам, но мое вече улище. Да. Дай да го видим. Само принцеси тук. Айде, живи здраве се. Благодаря. Отчупи на всички. Да. Няма да говорим. Чакай, чакай, си е твоята. Айде на здраве. Айде на здраве. Здраве, сме живи здраве. Добре. На здраве. Кажи, ще остане. За чушките с Боба да... Няма да коментирам. Край. Кажи някаква рецепта, Мило, знаеш ли? С маргарин, що ти е... Ние трябва да се обадя на Мак Илиан. Той знае всички рецепти. С маргарин и олио и баклавата, като я залей с студения сироп, прай джис. На той точно не ти го казал. На него му и казал. Аз не съм била там да видя. Добре, все пак за чушките с Боба да се върнем. Бе, цяла година ги чакам тия чушки специалните с Боба. Ама дай сега по-сериозно, защото хората ще си помислят, че това е... Не бе, сериозно съм. Стопа. Цяла година ги чакам. Ама вие ще изядете една ябълка с бухалка. Ще изтори малко маргаринче върху ябълката. За чушките с Боба да питам.
Сега беше шо. Тази година не бяха люти. Не, не бяха. Бяха страхотни. Точно по моите. Старши? Разкошни са. Пламенки? Уникални. Шишо ти? Ох, не. А бобчето? Не, не за бобчето говори, бе. А за чушките? И чушките с боб, нали бе? Ага. Тя да провери дали си в час, дали внимаваш. Да, да. Авторска песен? Да. И какво пееш? А? Няма да ти кажа. Защо не? Кажи каква песен пееш. Защото най-вероятно снимаш в момента. Хванахта. Изпей малко от твоята песен. Не, не, не. Защо? Защото тогава ще загубим всичките последователи, които имаме. Тогава не пей. Няма.